Не е гардероб, но можеш да пренесеш половината си офис. Не е камион, но можеш да пренесеш бизнеса си. Познали го? Ford Custom. Нека видим какво получаваме с него. Под капака 2-литров дизелов двигател 130 конски сили. Вътре разполагаме с стандартно оборудване. Климатик, Bluetooth, паркинг сензори, круиз контрол и автоматични светлини. Хайде да видим и отзад какво се случва. Лъзгаща врата дава повече възможност за товаро-разтоварни дейности. А товаримостта 800 кг. А ти знаеш ли, че Ford Custom е най-бързи и икономичен транзит до сега? Ново поколение 2-литров EcoBlue дизелов двигател с дължина от 497 см и височина от 197 има по-лека, но здрава конструкция. Подобрена аеродинамична форма. Това беше от нас за днес. А чакай малко. Ти гледа ли видеото, в което показвам какви бусове в Top Rent A Car предлагаме? Ако не си, какво чакаш?